Започваме турнира Витоша Къп. Снимаме Краси, който е пред знамето. Връщаме зума. И сме готови за началото на матча. Пожелаваме успех на всички деца от всички отбори. Вики, да махнем ли белузата? Вики, мини по-напред, бе! Мини по-напред. Коцо, ти напред. Ти напред. Играем. Хайде. Не бързай! Коца ти! Газ, Коца! Стай, момче! Играй, Андрей! Бум! Добре, Андрейчо! Отивай! Отивай! Игрището е по-голямо и трябва да се позиционираме по друг начин. Примерно ето така. Чакай, не бързай! Не бързай! Тръгни, Андрей! Коце, паса! Играй! Карвай, айде бе, Коц! Ники! Никола, не потичвай! Браво, Вики! Никола! Забравих да обръщам. Айде, Никола, центрира, Алекс, забивай всички при тебе! Анди, зона. Загледах се в матча, спуснахме в първото положение. Никола, дай аут линията! Анди, излез още напред! Излез много напред! Внимай, вратара! Никола, вратара гледа! Андрей, напред! Айде, Анди! Ей! Кой те учи да дигаш топката? По земя се дава! Давай, Алекс! Бонев искал! Никола! Удар, Стефан! Браво! Удар, Никола! Айде, Коце! Стефане, ти си! Бути напред! Браво, момче! Бути, Коц! Браво, Алекс, стави го! Чакай, Коце, няма нищо. Настъпи. Бонев, ела отляво. Алекс, ти си. Извини, Алекс, дай ръчичка. Дай се ръчичка. Браво, Коц! Браво, Коц! Бонев е до тебе, дрибъл. Що отстъпвате? Викторе, събери! Никола, човек имаш, бе! Дай, Коц! Дай, Коц! Браво, Коце! Андрей, помагай му! Взимай, Андрей, тръгвай! Тръгвай, момче! Коце, влизай вътре! Дай, Андрей! Браво, момче! Ай, Коц! Добре! Там, двамата! Там! Андрей, ти си! По-смело, давай, наше! Коце! Тръгвай, минаваш го! Така! Паса! Спокойно, Коце! Какво стана, бе? Бум! Дай газ! Дай му, бе! Чакай, Андрей, боли ли те? Анди! Няма нищо, Андрей, боли ли те? Алекс! Корнер, Макси, той не знае. Вики, махни блузата по някое време, Викторе. Бонев!
удар, Анди. Коц! Коце, газ! Браво, Коце! Браво, Коц! Добре, момче! Добре, айде до човек! Дай, Коце! Никола! Ах, Алекс! Браво, Ники, напред! Айде, Коц! Сам! Ама Мите! Сам не значи, че не Дай да ги натиснем там! Чакай, Андрейчо! Ники, стига, така е добре! Айде! Да минава, Вики! Айде, Никола! Вики, махни блузата. Коце, напред! Дърпе назад. Никола. Ама това не е пас! Браво, Алекче! Браво, ставай горе! Бонев, ти си! Кой мач гледаш? Айде, затваряй Никола, човек! Бонев, човек! Стефане, ти си! Така! Взимай! Тръгни напред! Алекс, гледай топката! Никола, трябва да я вземеш! Абе, Макси! Пази се! Алекс, удар! Абе, Никола! Алекс е лице! Ти трябва да се обърнеш, той е лице! Пази се, той не е ритне! Стефане, гледай топката. Никола, ти си там! Айде пак! Анди, излез напред много, Анди! Излез напред, Анди! Още, Анди! Абе, Никола, паса по земя, бе, дете! Стефане, не бутай! Айде, Алекс, дай, Алекс! Бонев назад! Дай на Коц. Назад! Айде, бе, Сам си, Никола! Алекс, сам си! Никола, тръгвай! Пробвай! Браво, Бонев! Дай, Андрейко! Браво! Вики, махни си блузата, Викторе. Айде, помоли му малко! Дай, Бонев, дай! Едно! Дай там, наше. Напред, бе! Спокойно, на Коц. Айде, дай му я! Ай, Коц, вкарвай, момче! Браво! Стига, бе. Дари! Играй, Коце! Бум! Взима я, вкарвай, момче! Напред, не ти! Ще видиш ритно я! Играй! Напред! Айде, бе, не го чакай него, бе! Дай, Никола! Браво! Играй! Виктора, играй само! Браво, момче! Газ напред, Зари! Вики! Ставай горе! Андрей, Коцето напред! Браво, Никола! Губи ме! Браво, Никола! Ей, Коц! Взима я, Коце! Напред, Браво, Зари, не Коц! назад! Дай, Коце! Андрей, ти Газ, си Никола! напред. Браво! Айде, Зари, ти си! Вики, махни си блузата, бе, Викторе. Давай бързо! Гей, Никола! Коце, газ! Паса, Никола! Газ, Коц! Андрей! Никола, не гониш! Браво! Браво, деца! Пак така! Пак натискаме! Алекс, натискай! Браво, Ники! Макси, супер си, Макси. Алекс, браво, дай, Никола, дай, Зари! Пази я! Върни! Давай, Зари, нашия, взимай я! Айде бързо! Натигай се, бе! Напред, Зари, бе, Андрей! натигай се, бе! Коцето! Ай, Коц! Айде бързо, Стефан! Зари! Играй, Коце, газ! Дай, Коце! Браво! Андрей, не бързай! Не бързай, момче! Ай, Коце! Имаш и Никола! Браво, Анди, браво!
Нищо, Андрей. Андрей, нищо. Няма нищо, деца, ама тежко е, знам, тежко е. Играме отзад. Отзад, Викторе. Никола не, Андрей е тука. Айде, дай, Вики, дай. Вики, дай. Напред, само напред. Дясно, Никола, дясно! Андрей, Дай Зари на Андрей! 13! Браво, Ники! Да няма удар! Браво, Викторе! Добре, деца! Зари, добре се натиграваш, ама би! Те няма да изкарат толкова време. Браво, деца! Дай, Ники! Браво, Ники! Дай това прече! Коце! Напред коцето! Само момче! Браво, Андрей! Бум! Аре, бе, дай малко по-смело пък ти, бе! Алекс, чето, бе! Алекс, не е до... Браво, Андрей! Газ, Никола, Алекс, бе! Никола, какво гледаш ли го? Никола, човек си! Така, гледай го! Браво! Браво, Макси! Айде, Алекс, пак ти! Не си не я ритнеш едно гост. Виждаш, че тук няма комфорт. Ясен ли съм? Ама Зари, по земя я дай, по земя! Смяна, господин съдя. Алекс! Вики, махни бузата, Вики! Викторе! Събличи бузата, бе, момче! Браво, бе, момче. Там не да е по-добре. Айде, Мишо, бързо дай! Айде, Стефан! Стефан е търсил! Дай, Вики! Сам, Нико! Браво, Как Макси! ритна тревата, бе? Как ритна тревата, ми кажи? Мишо, бързо работи, давай! Край, няма нищо, край! Дай, Зари! Браво, Коц! Дай, Коц! Сам, Никола, дясно! Двама сте! Дай, Андрей! Сам, Мише! Никола! Ники! Браво, Ники! Браво, Нико! Е, това е! Коце напред! Браво, Коцай! Браво, Коцай! Пас! Игра! Ей! Браво, Коце, лате за върх! Браво! Футбол е! Как е за него, така и за тебе! Няма да блъскаш и няма да виташ! Играй, момче! Отзад имаш човек! Браво, Коц! Браво, Коце! Дай, момче! Браво, бе, Коц! Браво, Коц! Браво, бе, Коце! Браво, Коце! Браво, моето дете! Отзад, Ники! Айде, Мише, Никола! Отзад! Пас, Стефан, напред! Андрей, пробвай! Браво, Мише! Ляво, Никола! Връщай, Андрей, Пас, връщай, Мише! Андрей! Андрей, ти си тук, момче! Браво! Айде, Зари! Коце, в центъра! Браво, Коц! Напред, Ники! Браво, Викторе! Пас, Стефане, пас! Айде, Мише, навътре и удар! Никола! Кой да чака, бе, играй! Ти си, Стефане, пас на Мони! Мони напред! Завършвай! Ай, Мони, награби се, я завърши! Браво, Ники! Паса на Коце! Браво, Ники! Ей, Мони! Коце, айде, Коце! Виктора, напред! Сам, Мишо! Пускай му, Мони! Дай Мишо удар! Смело! Браво, Андрей! Коце, газ! Коцето!
Аре, Коц! Браво, Коц! Нищо, деца! Браво, деца! Браво, деца! Там! Дай да ги натиснем малко, Андрей. Андрей, дай да ги знам, че няма сила. Не, Ники, не! Не! Ники, говори му, бе! Айде, дай! Андрей, ти! Тръгвай! Макси, излизай! Снимай я, Макси! Браво, Макс! Напред си! Леко вратара! Би, Мони! Скарвай! Удар сзади! Андрей, браво! Коцето! Айде, Мони! Андрей! Браво, Андрей! Ей! Браво, момче! Браво, Андрей! Пробвай, бе! Ей! Браво, деца! Браво, деца! Ники, не си ти там! Нищо, деца! Играй, Андрей! Ники! Твое! Браво, Андрей! Айде там сега! Анди там! Никола там! Викторе! Коцо ти напред! Не го води! Ти като идваш и той идва! Атка! Коцо, обратния пас внимай! Отзад! Тръгни! Биго, Анди! Анди, биго! Браво! Айде сега! Двама на един! Коце! Браво, Коц! Браво! Браво, Коце! Ники на позиция. Виж и Коц! Мишо, още една такава топка и Играем! Дай излез малко! Ники, отзад не! Там, Ники, това... напред, пас Това не е твой човек! Дай Браво, ги, пас! цял, момче! Айде, Мони! Напред! Дай, Ради! Дай! Браво, Мише! Напред! Добре, браво! Айде, Ради, напред! Мони, човек! Мони, стоиш без човек! Дай, Никола! Да, Ники! Браво, Мони! Браво, Ники! Ники! Ела си на място! Браво, Никола! Мони, тръгвай! Не натам! Давай на Мишо! Андрей, отивай! Ники, отзад! Ники! Макси! Браво! Нямаме вратар, деца. Няма нищо, играете перфектно. Нямаме вратар. Главата завърши. Няма нищо. Айде, сам не тях, без да спираш! Вики, Мише, пак така газ! Тръгвай! Дай, Ради! Ма по-бързо! Мони, подтичвате ми! Ай, Кот! Перфектно, само се обади! Тръгвай, Коце! Андрей вътре! Не му иска! Вики, извикай му, бе! Не бързай! Ай! Даваш му! Айде, сега играй се, Мишо, напред! Лаво! Събирай! Лаво, Мони! Монев, ти си, лаво! Пас, че идва! Браво, Коце! Дай, Викторе! Браво, момче! Дай, Ради, навътре! Макси, взима! Браво, бе, Макси! Браво, Макси! Няма да пикуваме, кога вратара пива топката, няма да посягаме там! Коце, влез навътре! Мони, дясно! Чина вътре! Мони, дясно! Чина вътре! Ради, предния човек е твой! Айде, Мони! Това ли е подправено? Там, стой там! Коце, обратния пас, гледай! Викторе, излез! Айде, знам, че нямаме врата! Знам, Мони, тръгвай! Не, отзад! Абе, Ники! Абе, Мони! Абе, Ники! Ей! Айде де! Какво е това? Спираш и вкарваш!
бързай. Леко! Дай Бонев, не се гази! Това е! Андрей. Пак си! Сам! Съпирай навътре. Съпирай. Браво, Ради, пас! Кот! Браво, момче! Напред, Вики, напред! Браво, Ради! Браво, Ради! Мони напред! Айде, Браво! Никола! Удар! Браво, Мони, ама Ради, ти силно! Би, Мише! Би, Мишо! Би, Мишо! Напред! Коце! Мише! Като я пусне вратаря на земята, играеме, веднага отиш си я вкарваш! Нема ли ги вратаря? Пас по правата там. Мъка. Детето се старае и играе много добре, обаче мъничък. Напред! Взимаме, Вики. Става, момче. Не, отзад. Дай, Вики! Дай, Виктор, топката! Смело, браво! Топката, Смело! Браво, Ради! Браво, бе, момче! Точно така! Мишо, ти си. Дай му ръка, Вики. Дай му ръка. Дай така. Иди му дай ръка. Перфектно, отивай вътре. Дай му ръка. Той избяга. Ради, дай 5 точки на детето. На детето, трети момент. Никола, къде трябва? Виктор е там. Айде, събуди се. Вики, ела по-напред. Коце, дай напред. Е така. Мишо, искам само да оцелиш вратата, чули ме? Ако не оцелиш повече, не изпълняваш фол. Нищо. Боли ли го? Викче! Вики! Можеш много. Играли най-много. Няма нищо. Напред! Браво, дай коце! Андрей, чути! Браво, Андрей! Удар! Добре, Андрейчо! Не, далече сме! Андрейчо! Айде! Тоше, ти си, Тоше! Напред! Ай, коце, сам! Напред! Играй, коце! Браво, кот!
Дай, Тоши. Айде газ, Никола! Пробвай! Бе, Никола! Напред! Аре, бе, по-смело, бе! Дари сам си, Никола, тръгвай! Идва гръб! Ма на зелен! Газ, Никола, суда! Удар, че няма вратар! Браво, Тоши! Никола, няма вратар, ритни вратата! Вики! Гуд! Напред! Ама Сам стани, влизаш! бе, ние сме зелени, бе! Играй, Коце, смело! Дай, Андрей, взимаш я! Браво, Андрей! Удар! Взимаш я! Майко! Браво, Никола! Там, Андрей, Пас! давай! Пас на Алекс! Браво, Андрей! Браво, Андрей! Коцето! Айде, вкарвай! Бум! Абе, смело, бе! Газ, Никола! Андрейчо, браво, момче! Напред! Айде, бе, Ники! Ники! Стефане, за къде бързаш? Кой те бие? Айде, Никола, навътре! Абе, Никола, автогол ли си вкараме? Пас! Пас, Дари! Айде, Стефо! Андрей! Ай, Коце! Лъжиш си! Дай, идва, Коце! Коце, идва! Браво, бе, Коци! Браво! Коце, браво! Коце! Помниш ли го на упражнение, където го прави? Айде там, Андрей, там, газ! Коце, обратния пас! Средата, то ще е напред. Ето, спокойно! Ай, стига, бе! Браво, деца! Пак там! То ще е 5 номер. Не, там не си там, 15 номер. 5 номер. То ще е 5 номер. Никола е 15. Айде да ви видя сега. Коце! Виктора, излез малко по-напред. Стига. Добре си. Ники! Абе, Никола! Стефане, къде си? Дай, Андрейчо! Гледай топката! Ай, Коц! Браво, Андрей! Ей! Коц се смело! Там стой! Никола! Отзад не там! Ето! Стефане, къде играеш? Напред, бе! То ще дай! Напред! Дай, Напред, Зари, то ще! натигай се! То ще Натигай взима! се! То ще! Пас! Абе, пас бе, Зари, бе! Ай, Коц се сам! Стефане, къде играеш? Навътре! Браво, леко! Ама сечи навътре. Как? Сечеш навътре. Коце, напред! Никола! Ей, Ники! Добре! Паса! Браво, моето Сам, Алекс, сам идва гръб вече! Коце, ти! Взимай я, Коце! Лице! Никола, натискай! Браво, Ники! Газ, Коце! Браво, Коц! Браво, Стефо! Браво, Коц! Как ми се дърви, ма! Ей! Какво правиш? Изкажи на пейката! Изкажи на пейката! Коце, влизай вътре! Изкажи на пейката, пак те питам! Като се бута... Никола, Андрей! Има го това! Не! Тръгвай, Алекс! Отзад! Отзад, то ще пети номер. Андрей, ти! Айде, Зефа! Айде, Стефане, мина! Викторе! Вкарвай! Стефане! Идва! Браво! Стефане! Бутнеш ли още веднъж? Не я залагай. В смисъл, да не е в единоборство, а да е така как го бутна сега, излизаш и няма да влезеш. Разбираш ли? Дай, Зари! Коце! Браво, бе, Андрей! Добре, Андрейчо, няма ской, няма. Коце, газ!
Айде, Ники! Добре, Никола, ставай, момче! Ставай! Никола, ставай! Стефане, точен пас! По-бързо, може и да тръгнеш, Ники! Не забравяй! Андрей, тръгвай! Браво, Алексче! Стефане, Тръгвай, Андрей! Коца, влизай! там отиди Атам! Коца, влизай! Айде, Алексче, газ! Ай, Коц! Пас на Никола, Стефане! Не Айде, бързай! не на Синде! Айде, Никола, брата, няма! Излизай, Вики, излизай! Добре! Браво, деца! И напред, Коца! То ще мине по средата. Абе, лес! Никола! Никола! Айде, Алексче, газ напред! Събирай! Точно! Браво! Всеки един човек! Алекс, обръща отпред! Зари отпред! Предния зари! Не бърза ужия! Никола, пусти да играеш! Мето ще му я вземат, бе. Играй! Залага торката! Беше от ръце. Ма тя не е ли в игра? Отвори! Ама го си взе, топката не беше ли в игра? Играй, без да говориш! Не бързай, може ли, Анди? Дай Коц! Газ! Стефане, Не дай бързай, отбора, Коце, айде, не бързай! Там няма никой. То ще не, човека ще ви превъртат. Стой! Ето взехме. Дай Коц! Той, Анди! Гървай! Разиграйте смело! Алекс, изгледай! Отзад, бе, Никола! Пас на Никола, Дари! Никола! Айде, Стефо, газ! Никола! Не назад! Човек, ето! Браво! Така. Ай, Айде, Коц! Стефане! Дай, момче! Коц се вкарваш я! Браво, Анди, пай! Синият тъч, ето го, Андрей! Пас! Добре, бе, Коц! Сам Никола! Влизай навътре! Газ напред! Събирай! Никола, събирай! Шпагата като Лице! Браво, Андрей! Загруда! Браво, Андрей! Браво, бе, момче! Ай, Коце! Браво, браво, деца! Коце, не си там! Напред, Дари! Взехме я! Взимай, Тоши! Браво! Андрей, напред! Ай, Коц! Стефан си Никола! Вики, стой си на вратата, Вики. Макси, влез да почина малко. На Коца на Макси. Коц, искаш ли водичка? Пий водичка. Той си има. Андрей, спокойно! Излез малко напред. Викторе, излез напред. Още. Вики, още. Макси, дай напред, бе! Влез вътре, Макси! Той не знаете. Влез вътре в наказател. Влез! Карвай! Браво, Андрей. Защо бягате от мената? Добре си, Коп. Играеме, излизай! Макси, излизай! Нашия, Ники! Ето го, Андрей, бързо! Гледай къде е дава, бе. Дай ми се! Не на шпагат! Бум! Браво! Макси, отиди да биеш, няма кой да бие. Отиди, Макси. Макси, отиди да биеш Ъго. Макси!
Много футини да биеш! Карай я вътре! Никола, влез! Нищо, Анди! Анди, знам, че няма кой, спокойно! Виктор, излез малко! Пас Мишо на Мони! Не се издите. Браво, Макс. Добре, Макси, браво! Супер си, Макси. Там, Макси! Айде, Андрей, взимай я! Дай Мише! Натискай! Браво, Мони! Зари! Готов ли си? Макси, не, Макси! Влизай, момче! Никола, той... Мони тъча! Мишо, подсигурявай там, Ради при тебе! Ай, кот! Минава, котце! Болев, ти си тъча! Ако не се събрал! Момчета! Кот си излез там! Андрей, излез! Никола, не си там! Защото сега ще напрегнете за малко. Разбрахте ли ме? Никола! Събери на вътре, събери всички на вътре. Ай, Андрей! Взимай я! Котце! Дай кот! Браво, котце! Андрей, взимай! Тоше, айде, Тоше! Браво, Тоше! Играеш без да говориш! Браво, Мишо, дай! Смело! Напред, бе! Пас! Добре! Спокойно! Айде, затваряй всеки един човек! Мони човек, Мишо човек! Мишо, играй! Мишо, играй! Играй! Абе, Мони, бе, защо? Никола, айде! Ради, човека, ради! Браво! Дай, играй, няма издай! Играй, Велики! Айде, ради, играй! Котце! Газ напред, Мите! Пас на Мишо! Отзад, Тоше, отзад, взимай я! Айде, Мишо, удар! Браво, бе, Вики! Браво, Викторе! Айде, дай, Котцето! Мони! Котцето! Айде, кот! Анди, ти си напред! Браво! Само че си на Мишо. Давай! Ради тъча! Дай, Мише! Тясно на Мони, ако трябва! Айде, Ради! Мишо, моля те, бутния напред! Кас! Браво, кот! Дясно! Браво, Мони, Андрей, напред. дай, Андрей! Айде, Андрейчо! Добре, може добре. Играй напред! Супер си, Тоше. Събери навътре, събери. Айде, приема на големия. Котце, ти напред! Котце, не го води при нас! Браво, бе! Браво, бе! Айде, Мони, дай сега! Тоше! Пак! Браво, Тоше. По-смело! Айде, дай Мише! Дай Мише с удар! Дай Мишо! Браво, Тоше! Пас на Мони! Удар, Ради! Удар, Мони! Удар, Болев! Браво, Мите! Айде, Мони! Пас! Браво, Никола! Браво! Айде, затваря отпред! Мишо, затваря капитана! Котцето! Пусти сега, какъв е този аут! Котцето! Айде, бе, Ники! Пас на Мишо! Айде, Мише! Ама, хубав пас, Бонев! Пак! Айде, Мишо! Ники! Ама няма да спираш! Ритния силно, Мишо! Давай сега, обръщи се там да биеш! Обръщи да биеш капитана! Отвори клуб! Излез от полето! Дай! Тошко. Ради при тебе! Ради, ти си! Пас на Мишо! Айде, Мони, помогни му! Паса, Котце! Айде, дай, Котце! Айде, Котце! Браво, Анди! Сам Мони! Айде, Мишо! Карвай! Браво, Мишо! Браво! Пак така! Играй, Мишо, център има! Мишо, център има! няма нищо, деца! Играй! Айде малко повече увереност! Дай, Ради, можеш! Иде бързо! Браво, точно така, момче! Взимай, кот си тръгвай! Без да се притесняваш! Ела насам, към мене! Още! Оп, аз! Не Тръгни, натам! Андрей, тръгни, той ще я даде! Андрей, тръгни! Айде, кот! Ето го, Андрей! Мишо, тука! Браво, Андрейчо! Ай, кот!
Събирай отзад, Тоше ти си! Тоше! Ляво, Мони! Браво! Ама айде премини го, дай! Дай сам! Айде сам! Ей! Мишо, защо буташ детето? Кажи ми сега! Пробвай от тук, момче! Андрейчо, Няма да тъпаш! Напред на стената и не се гри! Бонев, иде със стената! Прави на стената! 5 крачки напред! още малко! Анди, бъди готов, че ще удар на вратата! Карваше, момче! Това е просто един фал, Андрейчо, да го изпускаш хиляди фалове си! Това е просто един фал! Можеш ли? Айде! Надясно, Мишо! Можеш, Андрей! Тръгвай напред! Браво, бе, Андрей! Браво, Андрейчо! Перфектен моето дете! Андрейчо, перфектен! Вземи! Айде, ето тя! Давай, играй! Ето, взимай я! Ай, Тош! Ето, взех! Браво, Тош! Напред! Тош, смело, айде, бе! Мони, натигравай се! Взима! Браво, Никола! Натигравай се, Вадия! Браво! Това беше Много хубаво. добре, браво! Айде, Мишо, навътре! Рали, пас! Стъпи, Мишо! Не назад, бе! Можеш го! Айде, Карвай, Коце! Браво, Кос! Ники! натиграй се! Браво, Никола! Пак я поемаш лошо! Отзад, Тоше, отзад! Браво, Мите! Айде, Мони, ти там! Викторе! Ради! Е там отзад! Мони, дърпа напред! Ради, гледай за топката! Давай, Мише! Коце, ти напред! Напред, Коце! Бонев, една идея насам! Андрей, взимай я! Айде, двама! Викай ги, Алекс! Тъча! Браво, Боне! Браво, дете! Андрей, спокойно! Знам, че може! Отзад, Тоше! Коце, ти напред, обратен пас има! Давай, Мони, тръгвай, бе! Мятай на Мони! Отзад, Виктор, излез малко! Никола, там ли трябва си, бе? Човек имаш отзад! Паса! Айде, Витаче! Пас! Айде! Ето ви я! Не бързай, Андрей! Тоше, ти си. Пас! Аре, Никола! Браво, Никола! Дай Ради сам! Вики, излез! Браво, Ради! Нищо! Мише! Андрейчо, няма нищо! И кой да прави? Бонев. Мони, Никола съм гран. Бонев! Браво, бе, дете. Много съм доволен. Миш. Мони, отпредай! Бързо! Айде! Бързо, Мони! Какво, давай, бе! Какво, давай, бе! Влизай! Ставай! Дали трябва да даде? Мони, играй! Малък технически проблем. Браво, Ради! Напред, момче! Пас, Алекс! Напред! Айде, Коце! Браво, Коце! Вратата на... Влизай още! Браво, давай! Коце още! Няма нищо, моята ето. Дай, Коце! Не, точно отзад дупката. Ето я. Айде, хубав пас, е. Сам, Мони! Идва! Викторе! Браво! Браво, Ради! Много добре! Браво, Ради! Мони, много добре! Би, Мони! Дай, Ради! Браво, Коце! Браво, Моги! Давай! Елате да се поздравиме с момчетата! Браво! Тежка загуба. Но децата играха страхотно. Резултата не отговаря на
казаното на терена.